Божидар Чуканов и това и Тодор Тодоров, те нещо не се получи с тях. Да, Илия Димитров, доста добър играч, играл е в Йоша на Левския той, но е играл в Б група доста време, доста мачове има в Б група и доста така голова има. Сравнително добре се представя, когато играе той в Б група. Виждате тук 17 гола отбелязал, 8, 7, миналата година е играл в А група, но нещо така не се е получил и сега е на свободен трансфер за скромната само 230 евро на седмица, ще играе при нас. Харесва ми, хубави атрибути, така още има къде да върви, смисъл 27 годишен, още е. Така и Георги Радев ни напусна, помните той беше с нас още първия сезон, края на първия сезон. Края на втория сезон дойде, той точно така. Но да, той е играл при нас, интересно. Да, имахме няколко мача, последния мач, който бяхте с мене, беше срещу Септември Симитлив, който загубихме 3-0. Сега, победихме след това Спартак с същия резултат, като вижте това, в 16-та минута изгониха Стойчо Атанасов и ние след това победихме с 3-0. Много съм доволен и този мач ми показа, че може би този сезон изобщо няма да е толкова труден, колкото си мислех, а може би ще бъде по-лесен. Така, тук победихме Карнобат, първият мач от първият мач за купата на България. Обаче, искам да ви покажа гола на Илия Димитров, не този първият, този втория в 90-та минута, ако не се лъжа. Мисля, че трябва да е 90-та минута. Да, надявам се да е този, да не е гол, следващия му гол, защото беше един много, много красив гол. Наистина, рядко вижда, се вижда на FM такова изпълнение. Май не е този гол. Абсолютно не е този гол, момчета, извинявам се. Както и да е, 3 на 1 с Божидар Кацаров и Илия Димитров. С леко резерви излезахме. Победа, равен с Литекс 1 на 1. Много интересен бой, защото не знам. И доминирахме ги, играхме доста по-добре, мисля аз, но нещо просто не се получи да вкараме. А явно е бил ето този голът на Илия Димитров, като разбихме етър, които бяха на второ място по време на изиграването на този бой. Янаки Смирнов, Методи Стефанов, Георги Вълчев и Илия Димитров вкарват тук. Вече този гол ще ви го покажа, защото мисля, че... Не мисля, 100% съм убеден, че този гол на Илия Димитров беше този, който иска да ви покажа, защото беше уникално нещо. Не е нещо, нали, Меси срещу Малага или там, дето беше минал целият отбор. Но ето го гола. Вижте, с воле от доста така голямо разстояние Илия Димитров се разписа 4-0 победа над Етър и сега се изправим срещу Пирин, Благоевград и Струмска Слава ще бъде днешния епизод. Ето как е и класирането, намираме се на първо място с две точки над пред Ботевраца, Септември Симитли и Етър. Подцених доста Септември Симитли, но те доста добре са така започнали сезона, на дъното е очаквано от тези два отбора. Така, сега излизаме директно срещу Пирин. Интересни двубои. Хаско Черноморе играят. Други... О, Кюстендил са отстрани Либерое. Това е интересно. Защото те са в трета лига. Интересно. Сигурно големи проблеми ще има в Берое, ако се случи такова нещо. Но, да. Така, причината, поради която... това е лошо. Божидар Кацаров. Сега, искам да видя дали те са... Окей, кондишън... Добре се чувстват играчите, няма да има много промени, но играем сето тази схема. Защо? Ще ви обясня, тъй като Янаки Смирнов играе доста добре тук, зад нападателя. Така мога да вмести и Илия Димитров, и Денис Йотов, които са наистина едната уникални футболисти, но явно е наказан. Той мисля, че си изкара 5 мача, той има 5 картона, нещо от този род. Мисля, че... да. Някъде тук пише, може би пише картоните, но в момента не мога да видя. Ето, 33 фала, да. Мисля, че има натрупани картони и пропуска следващия двубой в всички турнири. Но няма да променям състава, тъй като искам да отстраня Пирин. Искам да... Но не знам, просто искам да видя как ще се справим с този отбор, който ми е, нали, така, нека да кажем... може би не е Божидар Кацаров. Добре, ще го пуснем. Първото поне. И второто може би е Родос ще се появи, но да, така.
Започваме. Искам просто да проведа този отбор, колкото, нали така, нека да кажем, първата ми 11-торка. Колко е добър и дали може да се мери с отборите от А група, тъй като Пирин са от А група. И искам да изпробвам да видим какво стане. Те Пирин нямат лош отбор, принципно има доста така. Те и хубави юношки имат и за нас. Тони Тасев виждам, Валентин Йосков, Андон Гущеров, Иван Тасев, това не е Тони Тасев, извинете ме. Небе, не ми изглежда някакви, кой знае какви играчи, но все пак аз даже мисля, че с този отбор, който в момента ние направихме за Б група, спокойно можем да се борим за оцеляване в А група. Какъв е този пич, не го знам. Така по-интересно, защото Красимир Тодоров. Интересно. Дрис Трешард. О, този, той е добър. Добър, наистина един хубав защитник. За момента равностойно, така доста, даже ги надиграваме, бих казал, но разбира се, това е FM и мене играта обича да ме предсаква. Тришард сега ще центрира или какво ще прави, не знам, ще е хубаво да отнеме тук, но Димитър Шейтанов лови. С силен пас напред, Пастунов обаче е успява да се пребори там и не допуска грешка. Иван Тасев. Пробива Зума, хубаво. Янаки Смирнов сега към Илия Димитров, който доста добре се представи и за сега продуспа. Браво! Много, много добре. Илия Димитров изработи положението. Доста добре се представя за сега Илия Димитров. Съвсем, съвсем опровергава тези пари, които му предлагаме. Той в началото искаше 500 и кусур евро на седмица, което аз никога нямам предложа, защото в момента нямаме толкова пари, иначе прямо по-нататък най-вероятно ще се предлагат и по-големи суми, защото аз ви казвам, този отбор просто ще го направя, ще се опитам и ще го направя най-добрият отбор в България, да се борим с Лудогорец, ЦСКА, Левски и другите големи отбори. Много съм доволен, няма какво друго да кажа, освен, че съм много доволен, водим 1-0, макар че от ДУСПА, гола си е гол, но моите момчета са доста така настървени и виждам, че нещо Методи Стефанов е така леко изморен, Божидар Кацаров също, Пенев също. Сега ще направя нещо. Надявам се да не се върне и да ме захапе за задника. Така, просто за да раздвижим малко, може би, центъра. Стойчо Атанасов сега напредва с топката. Пробива доста добре Стойчо Атанасов. Топката му е отнета първия път, но да, не успява да се справи с съпротивата, но те изритват топката и Кърдзума. Божидар Кацаров. Без грешки. Янаки Смирнов. Вижте как се е върнал. Кацаров, Смирнов, Стойчо Атанасов. Денис Йотов. 2 на 0. Браво. Добре. Сега вече може да направим някоя друга ротация, като да вкарам Йордан Петров и ще вкарам Никола Марин и... О, не. Чакай. Чакай, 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 чакай. Точно така. Галин Иванов, Мартин Ачко, защото има картон. И ще дам шанс на Аспарух Ганев. Да видим. Може би не ми изпълни смяната на... Да, точно така, не ми изпълни смяната, която исках, но няма значение. Без да допускаме гол, ще съм много доволен, ако... На каква камера играя аз? Сега разбирам защо се получават тези глупави зумвания и незумвания. Бастунов, тук е далече от целта. 2 на 0. Сега. Божидар Кацаров е доста изморен. Ще го сменя, обаче исках да сменя и закупата. Не, точно така. Добре, ето така ще играем да видим. Просто защото искам да си починат някои от играчите, тъй като се натрупаха доста мачове и надявам се да не ни изиграе лоша шега това, но матчът ще бъде най-вероятно спечелен от нас, ако естествено последните минути не направим някаква глупост. Ерол Дост към Стойчо Атанасов, към... Е, тук трябваше да се пребори Илия Димитров за топката, Лагоа. Ух, изпускат. Пирин изпускат и доста заслужено мисля, че ще вземем победата, тъй като Пирин не показаха нищо, кой знае какво. Но ние, макар и с дуспа, макар и така леко късметлийски, може би бихте казали, но победата си е победа и мисля, че се представихме съвсем достойно. Сега ще направят някаква атака сигурно Пирин, защото нашите пасове не успяха. Йосков, Лагоа.
удар далече, далече от целта. Добре, много доволен съм от момчетата. Тъмън някои от тях ще си починат. Остава една минута до края на матча. Не знам защо го дават това като хайлайт. Стойчо Танасов с захождане. Мартин Ачков много зле. Мартин Ачков с най-вероятно може би един от последните си шансове да играе този сезон, освен ако, нали, не дай си Боже, се контузи Царковски, тъй като просто Ачков беше купен, беше договорен преди Делян Спасов да се появи в академията, иначе най-вероятно този сезон Делян Спасов ще да бъде резерва. Победа 2-0, сега се насочваме към другия матч и ще видим какво ще стане с Струмска Слава. Иначе много съм доволен, продължаваме напред и ще ви кажа естествено отбора, срещу който ще играе следващия кръг от купата. Така, ето го и матч с Струмска Слава. Не мисля, че ще променям нещо, като изключим, че ще си върнем Елен Бълков и ще вкарам Божидар Кацаров на място на Елен Петров, защото не знам, така мисля, че ще е по-добре. Марин Ганев, Ачков, Кацаров, Дост, Мартин Петков, Галин Иванов. Ираки Смирнов. Интересно. Но да, на 10-то място мисля, че се намират Струмска Слава. Замислих се да нещо, затова лагнах така малко. Играем също Лудогорец. В следващия кръг за купата на България. Който най-вероятно ще покажа този двубой, който ще бъде последния преди края, нали, евентуално преди началото на... Абе, последния за този полусезон, най-вероятно с Монтана заедно, тъй като играем един след друг. Първо с Лудогорец и следващия матч е срещу Монтана, които Монтана, виждате, че са тук, така че би трябвало да бъде интересен двубой. Но, първо, трябва да се замислим над Струмска Слава, които се надявам да не ни препънат в нашите опити да се борим за класиране в А-група, тъй като аз мисля, че съвсем нормално е да се борим за класиране в А-група. Ние започваме сезона доста добре. Какво се случва тук, не знам. Някакъв удар отдалече е безсмислен, но все пак фигурира първият им удар, който да. Не. Това какво става тук? Зума изчиства, Методи Стефанов с шанс. Кристиан Китов обаче го изпреварва. Двамата са били са отборници в Лудогорец. Те са юноши на Лудогорец и двамата. Айде, добре, Янаки Смирнов сега с шанс. 3-2 към Илия Димитров. Илия Димитров, Янаки Смирнов. Бах ти, вратаря. Леле мале. Как ще го извадиш това? Нереално спасяване на вратаря. Не знам кой е, но Ставрев. Цветелин Ставрев. Голямо спасяване. Това трябваше да е гол. Трябваше да е гол задължително, защото не знам дали ще имаме много шансове. Те защитават Струмска Слава. Смирнов сега към Методи Стефанов. Венелин Вълков ще шутира и отново спасяване на Светелин Ставрев. Венелин Вълков има доста хубав удар от разстояние, но нещо Царковски забелязвам, че не е на 100%. Ставрев отново лови и мисля, че вече е време да вкараме. Даже точно така. Точно така. Много се радвам. Царковски мисля, че ще се такова. Денис Йотов с глава реализира 1-0 след центриране на Стойчо Танасов, който му предложих много договор, тъй като неговият приключва края на този сезон, а определено бих искал той да остане и да ни помага евентуално в А-група. Много съм доволен, но няма да рискувам с... Аз го урчасах миналия път, като казах, защото казах, че Ачков, нали, няма да получи много шанс, но да, надявам се, че не го урчасах Царковски, като казах, защото май се контузи, но да не е нещо сериозно, но радвам се, че имаме с кой да го заместим. Стойчо Танасов отново ще центрира, Йотов, тук не знам какво се случва, Велин Вълков, не, това е Янаки Смирнов, там се бори, Мицаков, сега обаче Денис Йотов отнема, Дуспа, Янаки Смирнов ще... Те на положение не знам дали са в дуспи или не са, тъй като играта няма толкова детайлната графика, че да ви покаже кой първи играе с топката и кой не играе и тем подобни, но не знам, шано е. Но ще вкарам Галин Иванов и кой така виждам, че леко се е поизморил. Мисля, че Мартин Петков също ще вкарам на мястото на Илия Димитров. 2-0,
Нека не мислим, че мача е спечелен. Надявам се, че играчите не мислят, че е спечелен, защото не е. Мога да вкарате и сега някакви два бързи гола и да се чуем откъде да започнем пак, но с такива удари няма да стане. А иначе за мен на първо място в Б група с 19 точки, доволно. За мен е важна промоцията, независимо къде ще завърша, просто искам промоция. Искам вече в А група, искам новите трансфери, големи играчи, многото пари, евротурнирите, надявам се скоро. И така, искам да се развива отбора, тъй като не мисля, че още една година остане Б група ще е добре за нас, защото е пах ти паса Денис Йотов. Е, искаше да си изгаври, искаше да прехвърли вратаря, но може би трябваше по-така добре да завърши. 10 удара във вратата имаме. Нереално просто. Георги Вълчев, Мартин Ачков с... Оу! Леле, мале. Добре, той е засада, но все пак е огромен пас направи тука. И ще сменя и Ерол Дост, тотално да сменим халфата линия. Кристиан Китов ще центрира. Избиваме. Там няма кой да се бори за втората топка. Мицаков, Кристиан Китов отново. Много ми харесва принципно това футболист, но не, може би тавана му е Б група, за жалост. Но иначе не е лош футболист, много добър футболист. На предишните FM-чета беше доста добър. Както и всички юноши на Лудогорец. Те просто Лудогорец имат някакъв нереален резерв от играчи, които могат да бълват. И те за това и в играта бяха шампиони в А и Б и В група. Но ние ще го прекъснем това. Ух, там Божидар Касаров ли беше? С някакъв шеметен удар. 15 удара, 10 във вратата. И имаме само 2 гола, те ще вкарат. Убеден съм. 10%. Стойчо Атанасов отново пробива. Центриране. Божидар Кацаров. Ерол Дост. Отново Атанасов е долу свободен. Мартин Петков. И добре, много хубаво разиграхме тук тази ситуация. Галин Иванов показа своята класа с много хубав пас. Мартин Ачков центрира. Зума. Галин Иванов. Не, няма да има шанс за удар. Но 2-0 е достатъчен резултат за мен. За мен е важна победата. Естествено, по начина по който побеждаваме също е важен, тъй като играем хубаво. И това е също така важно. Не искам да печеля с някакви баламски такива изпълнения на, например, от корнера да вкарам и така да стана шампион. Искам да печеля и да играя красиво и да побеждаваме с красиви голове. Ерол Дост е с такива голове искам да печеля. Галин Иванов с сваляне технично предполагам, може би или с глава просто му е цъкнал, но хубаво. Ачков центрира към Галин Иванов, който се изтегли тук на границата на наказателното поле, свали и Ерол Дост от воле, без подготовка. Е, може би този сезон показва Ерол Дост какво всъщност може. Кой се контузи, Стойчо Атанасов. Е, просто перфектно, аз нямам с кой да го заменя. Няма нищо, ще пуснем Мартин Петков Петров да играе тук. Е, лошо. Мартин Петков ще играе десен бек за оставащите една минута и половина и успяваме да се справим без някакви глупости. 3-0, гръмка победа, този епизод без допуснат гол. Много добре играхме, сега ще ви покажа горе-долу къде се намира, какво става, какво не става. Така, намираме се на първо място, плюс 12, само една загуба и сега имаме не толкова лесните мачове с Янтра, Лудогорец 2 и Ботев Враца, а аз най-вероятно ще ви покажа матчът с Лудогорец, Монтана и за първия полусезон толкова. Евентуално вече за втория полусезон ще се върнем с ЦСКА и евентуално подготовката за или ако има някакви трансфери, надявам се, че нали, няма да има някакво разваляне на отбора, но за този епизод ще бъде толкова. Аз ще играя сега с Янтра, Лудогорец, Ботев Враца и ще се върнем отново, когато играем с Лудогорец на Хубе Фарм Арена. Мисля, че Лудогорец Арена го дават тук, но на едно уникално место, където играят Лудогорец, които са трети в А-група, което значи, че интересно. Може да направим нещо, но няма значение. Ето как излежда техния състав, ако някому е интересно. О, плахета. Вале, леле, мале. Футболисти от Норич купуват нашите, а ние играем с Галин Иванов на 35 години. Няма значение. Всичко с времето си, виждате какви заплати предлагат те. Ние предлагаме. Даже това не е максимума. Нямаме играч, който да взима толкова. Но Владислав Найденов иска нов Локомотив Пловдив. Е, аз мога ли да го взема под наем? Но то аз някъде да го пускам. Да, остави. Добре. Благодаря ви
за отделеното внимание и време. Надявам се, че ви е харесал епизода, но то как няма ви хареса, победихме два отбора. Айде, може би с Трунска Слава не са кой знае какво, но Пирин Благоевград с 2-0, доста хубав резултат. И сега вече чакаме. Щеше да е хубаво да приемем Лудогорец, но няма значение, и като гости пак ще опитаме да ги бием. На 31 октомври ще се видим отново. Чао и до скоро!